Поредният интересен събеседник от подготвителните лагери на всички отбори тук в Анталия. Димитър Димитров за поредна година. Господин Димитров, добра среща. Какви са новостите, новините около началото на зимната подготовка на вашия Ертиш? Новостите са следници. Значи, след като успяхме да съхраним отбора в Висшата лига, ни почти целият състав сменихме. Сега оформяме нов състав. За голямо съжаление, още не сме го довършили. Той е окоплитоването на състава, но надявам се тук в рамките на този втория лагер, който вчера започнахме, в рамките на 14 дни, да довършим селекцията и вече в третия лагер да се готвим вече напълно с сглобен състав. Предполагам, целта е този път Иртиш да не трепери до последно. Успяхте да съхраните, както вече казахте, отбора във Висшата лига, но предполагам, че амбициите са много по-големи през предстоящия сезон. Да, моите амбиции винаги са били големи. Надявам се да бъде на такова ниво отбора, какъвто аз го оставих преди няколко години, преди две години по-точно. Два пъти отбора игра в европейските турнири. Мисля, че се представя не лошо. Надявам се да стигнем това ниво, което бяхме най-малкото, а пък ако можем да надградим още по-високо, ще бъда, разбира се, щастлив в отношение. Селекция, казахте, се прави с пари, не е тайна. Трудностите в клуба в последните, може би, две години, ако не и повече. Имате ли достатъчно средства за селекция или отново работите на икономичен режим? Мисля, че по-скоро работим на икономичен режим. Опитваме се да намерим така нужните хора в рамките на нашите финансови възможности и параметри, които имаме. Надявам се, ще ги намерим тези хора. Намалява господин Димитров българската колония от треньори. Останахте, ако не се лъжа, само вие и Стойчо Младенов. И Николай Костов. И Николай Костов, съжалявам. Понамалява, защо тази колония намалява? Еми Мари така прецени, знаете, че напусна там националния отбор, по една и друга причина. Така реши, така я направи. Но Мари пък остави такава дире, която дълго ще се помни в Казахстан. Мисля, че един от най-спешните истории изобщо в историята, както на клубно ниво. Това, което той направи, смятам, че е така златна страница в историята на казахстанския футбол. Забравих да ви питам, имахте ли през тази зима и все още имате ли интерес към български футболисти? Ами аз винаги съм имал интерес към българските футболисти, защото ги познавам достатъчно добре, но за голямо съжаление тези футболисти, които аз харесвам, не мога да ги взема, просто причина, че те имат договори. Пък ние сме един от клубовете, които не си позволява трансфери, т.е. ние работим само изключително с свободни агенти. Изненадан ли сте от тази раздяла между Станимир Стоилов и националния отбор на Казахстан? Трябва да бъда честен, да, защото не съм очаквал. Да, като резултати не бяха добри през тази година, но като игра, като качество, аз мисля, че те бяха по-добро даже от предните години. Разбира се, точно в тази година на него му лисваше този шанс, този късмет, който го съпусваше пък в отбора на Стана, но в футбола винаги има такова нещо. Но пак казвам, той направи, подмлади състава, изгради един стил, един начин на игра, който според мен се нравеше на всички хора. Защо се стигна вече до тази подмяна на Станимир, ми е много трудно да кажа, но смятам, че това не е така успешен ход на федерацията. Не отесня ли казахстанския футбол за Станимир Стоилов? Може би да. Може би да, защото той създаде изключително силно име тук в Казахстан. Смятам, че това през годините, това, което е направил, което е доказал, има възможност да работи в силни европейски първенства. Надявам се и го желая от сърце. Това щях да ви питам, каква очаквате да бъде неговата следваща стъпка. Не е тане за интереса и от руския пазар, пък и от европейския. Ако успее да работи в силен европейски отбор, мисля, че всички любители на футбол ще бъдат доволни в България. Как гледаше Димитър Димитров на информациите в последните две или три седмици покрай промените в Левски, че Станимир Стоилов е фаворит, вариант номер едно за Левски? А вас пък ви спрягаха за новия спортен директор? Не обръщам внимание на тези спекулации, защото се пишат много неверни неща, така че за мен е така било несериозно това, което се пише. Аз много добре знам какво в момента е ситуацията при мен, каква е ситуацията. Знам, че имам договор за още две години и няма как да го прекъсна този договор. А относно Станимир, вече там не съм в течение на нещата, не знам какво се е писало и как се е писало. Край на каша, той може да отговори на тези въпроси. Готов ли е Левски за завръщането на такива треньори, вече доказани в чужбина, като вас, като Мари Стоилов? Мощото, че аз не съм готов, защото имам договор сега в момента, разбирате. Не, това е в рамките на шегата. Какво значи готов или не готов? Смятам, че Левски си е клуб с традиции, с авторитет, с имидж. В момента, да, изживява такъв проблемен и то доста дълъг 10 годишен период. Но надявам се с точните правилните хора в ръководството на Левски сега да намерят правилни изходи и правилната пътечка, за да може да изведат Левски там, където заслужава.
Аз съм убеден, че това нещо ще стане, но според мен ще трябва време, няма да стане толкова бързо. От думите ви да разбирам, че гледате положително на тези промени, които се случват последните две седмици. Да, няма да правя реклама на Павката Колев. Достатъчно добре го познавам, ние сме приятели с него. Убеден съм в неговите качества и възможности и затова спирам с рекламата. Георги Дерменджиев, новия тренер. Гошо също го познавам добре, работили сме заедно. Така че мисля, че той има качество и възможности. Той го е доказал, разбира се, през годините. Няма какво да им правя реклама на тези хора. Просто CV-то говори достатъчно добре за тях. Завръщането на българското. Нещо такова ми се струва като анонс за новото ръководство. Анонсираха, че искат Левски почти изцяло от българи. Това е хубава идея. Разбира се, стига да намерят нужните качества. Това щях да ви питам. Защото не са чак толкова много. Трябва да бъдем честни. Как гледате на процесите в българския футбол? В Лудогорец също имаше много сериозни промени. След вас имаше и сега отново има. Ми не мога да кажа. Аз след като заминах, така нещата доста се промениха там. Така бързо и така изненадващо за мен. Но какви са причините, не мога да коментирам, защото не съм бил в кухнята на клуба. Мога само да се догаждам, но каква е точно истината, само те се знаят. Кратко издържа чуждестранния треньор на Лудогорец и отново се върнаха към българското. Виж, ако видим статистиката и така историята през годините, тези шампионски титли, тези години, които е работил Лудогорец, аз успехи съм видял да постигнат само с български треньори, аз не съм видял с чужди треньори, така че не съм много изненадан от това, което се случи. Господин Димитров, разбира се, не мога да не ви попитам до този момент, въпреки че вече споменахте, че имате 2-годишен договор от новото или пък от старото ръководство. Някой говорил ли е с вас? На Левски говоря. Сега? Да, в последните. Не, никой не е говорил, защото просто няма и как да се говори. Аз не съм свободен в момента, за да влизам в каквито и да било разговори. Но единствено само четях по вестниците и пресата неща, които така е доста далеч от истината. Какво очаквате от футболната пролет в България и от българското първенство? Какво очаквам? Очаквам Лудогорец отново да стана шампион, защото смятам, че с класата, нивото, което притежава този отбор, за България, поне в близките няколко години, трудно някой може да го стигне. Лошото е, че примерно в европейските турнири там тази година не се представяха добре, и за което съжалявам, но Лудогорец наистина, неговия критерий, неговите оценки трябва да бъдат мачовете в евротурнирите. Там, където той трябва да се покаже. Да. В България конкуренцията според мен е слаба за нивото на Лудогорец. Това щях да ви питам, не се ли забелязва отстъпление в представянето на Лудогорец, най-вече в евротурнирите в последните месеци? Като резултат е да. Смея да твърда, че миналата година групата беше много по-силна с участието на, знаете, на Хофенхайм, на Истанбул, Башакшекир и на Брага. Тази година беше много по-слаба групата и отбора мислех, че ще бъде, ако не е първи, поне задължително втори ще бъде, ще преодолее тази група в фаза. Голямо съжаление не се получи. Причините не мога да коментирам какви са и що са, но надявам се до година Лудогорец така да освежи от малко състава си още, защото смятам, че има нужда в това отношение. И с няколко съвсем козметични промени смятам, че Лудогорец отново ще бъде това ниво и тази класа, която е показал през годините. Смятате, че Левски и ЦСКА нямат ниво да изместят Лудогорец още от първо? В момента на този етап смятам, че е трудно да си говоря такава. Левски трябва ли да бъде все пак обаче отписван съвсем от борбата за шампионство? В случай не трябва да бъде отписан, аз далеч съм такава мисъл. Разбира се, но на Левски, знаете, че във футбола нещата не стават веднага с магическа пръчка, трябва просто време, трябва просто търпение от страна и на фенове. Аз мисля, че феновете на Левски доста са изстрадали през тези 10 години, така че имат още малко търпение да видят отбора си в друга светлина. Един български президент последно каза преди няколко дни, ще кажа директно, Венци Стефанов в интервю за Канал 3, че Левски ще се оправи тогава, когато дойде начело на клуба, застане истински левскар и футболен човек. Това ли е формула? Това ли му липсва на Левски последните години? Аз не съм на нивото да коментирам господин Венци Стефанов. Това е така висока камбанария за мене. Така че сигурно е прав човек. Може би е прав в това отношение. Но формулата точната, ако я знаем, бихме я казали, бихме я направили. Това са някакви предположения, разбира се, но аз също смятам, че трябва да има футболни хора и хора, които обичат Левски, да бъдат начало на този отбор и да могат да създадат така нова установка в клуба. Какво да пожелаем на Димитър Димитров в края на нашето интервю? За вас каква ви се иска да бъде годината с Иртиш? Аз лично за себе си винаги съм си пожелал здраве, защото за мен това е основното важното. А пък останалото, съм казал на много хора, искам тази година да имам и повече от тези неща, които не могат да се купуват с пари.